Булимия и депресия – как тези нарушения могат да съжителстват във вашия тинейджър? Днес в това видео ще разгледаме връзката между депресията и хранителните разстройства при тинейджери, предлагайки насока за родителите как да идентифицират и лекуват тези състояния. Проучванията показват, че 1 на 5 тинейджери има или ще развие психично заболяване. Половината от всички случаи се забелязват от възрастта 14 години. За родителите е важно да се обучават за сигналите на увреждане на здравословното състояние. Липсата на осведоменост може да затрудни разпознаването и да влоши състоянията. Не е рядкост един тип психично разстройство да се развива по едно и също време с друго. Това е особено вярно при тинейджерите, където може да има разстройство на настроението и да възникне депресия заедно с друго психично състояние, като разстройство на храненето. Различните психични заболявания често имат подобни основни първопричини, включително биологични и фактори на околната среда, както и излагане на травмиращо събитие. Тинейджър, страдащ от булимия и депресия, може да изпита физически и психологически рискове за здравето си. В някои случаи депресията поражда булимия, при други булимията предизвиква депресия. Сред признаците и симптомите са криене на храна, необичайно ходене до банята, драстични промени в настроението, липса на интерес към дейности, нарушен сън и навици, лоша хигиена. Също така, други характерни признаци са рисково поведение, трудна концентрация, уединеност и обсебващи мисли за външен вид и за отслабване. Ако има някои от тези признаци, родителите трябва незабавно да потърсят професионална помощ. Важно е да общуват с децата си и да ги уверяват, че не са сами и борбите, пред които са изправени, не са по тяхна вина. За да прочетете цялата статия на сайта на Уникъл и да получите повече информация, както и допълнителни ресурси за подкрепа, последвайте линка в коментарите. Каним ви да харесате и споделите видеото и да се абонирате за канала ни, получавайки за благодарност 5 подаръка към кампанията ни за превенция, сподели и получи подкрепа, есен 2023.